спорт безспорно е най-гледаният спорт у нас. Спри, чакай, задръж, дай пауза. Отиди да изгледаш първото ми видео, посветено на Боби Михайлов точно преди 2 години в канала ми. Там съм описал всички абсурдни, вопиющи и отблъскващи наглости до онзи момент. Така ще разбереш много по-добре новата информация от този клип продължение. Ще го карам ведро, въпреки че положението е пълен леш. Пичове! Здрасти, брат! Та футболът е безспорно най-гледаният спорт у нас. Не случайно всички чакаха извънредния конгрес на БФС на 12 октомври с една надежда, че аджеба Пеп може да се тръгне в друга посока. Ако погледнем нещата абсолютно безпристрастно и трезво... трезво... Добре. Нямаме класиране на големи финали от 2004 година. Смачкаме там, бе, ще ги смачкаме. Ние сме на европейско, бе. Планета Куб за целия резервира. Най-силните ни играчи в момента не играят в Барселона или Манчестър Юнайтед, а в Локо Пловдив и Лудогорец. Стадионите са опикани и разбити като всяко друго нещо в страната на неограничените възможности. Половината ни футболни клубове са изправени пред фалит, а другата половина са зависими от мутри. Бройката на зрителите на всеки клип на канала Чефо надминава бройката на посещение на матч на националния отбор. А, и през 2011 година паднахме от сборния отбор на остров Корсика. Така ли е? Така е. Кое не е така? Далеч съм от мисълта, че всички мътни футболни страници трябва да се преписват на ръководството на БФС или пък успехите само на министър Красен Кралев, без когото, разбира се, този клип нямаше да бъде възможен. Но на тази бликаща от еуфория картинка се оформиха двама фаворити за поста президент на БФС плюс още няколко кандидати. Те обаче бяха респектирани от общото количество пресъдена коса на конгреса и се отказаха преди гласуването. А фаворитите бяха вечният фаворит за поста в БКП, БФС, трезвият поглед над нещата, убедения радетел на българщината Боби Михайлов и Бербо, едно младо момче без програма, чието конци биват дърпани от другаде. Цитираме Емо Костадинов и Данчо Лечков, верните некомерциални другари на Боби. Този невероятен Боби Михайлов винаги се е радвал на широко обществено доверие и авторитет. Както преди конгреса, БФС е прозрачна организация, корупция няма, 1600 реакции, 1500 са на размиващи човечета, както и след него. Ще работя с цялото си сърце през следващите 4 години, ще има промени. 900 реакции, 400 размиващи, 400 гневни. Убеден съм, че анкетата на Макспорт със сигурност е платена от врагове на родния футболен прогрес. От 5300 гласували, 5200 и малко са за Димитър Бербатов, 36 човека от тези 5300 са за Борислав Михайлов и за Ивайло Дражев 26. Приятели, това конкретно видео няма спонсори, то е посветено на хората в Patreon, които ме подкрепят. И Бербо не ми е давал кеш, за да говоря всичко това. Този канал и неговият създател могат да оцелеят по два начина. С спонсорства и сътрудничества или с ваш абонамент в Patreon. Няма да си деля клиповете на две, за да качвам половината в Patreon и така да ви принуждавам да плащате, за да гледате. Цялото ми видео съдържание достига до вас абсолютно безплатно, който иска да удря едно рамо. Който пък иска, когато има реклами, да ги превърта. Така работи този канал. Така че за колаборации и сътрудничества пишете на chefaroma@gmail.com или подпомогнете моята борба за смислени клипове, като станете мой абонат в Patreon. Има долу линкче в описанието на клипа. Мерси! В интервю преди конгреса Боби, разбира се, повтори широко разпространената версия за това как в момента поколенията се сменят и ние всички чакаме дружно да дойдат следващите стоичковци. Треньорите се сменят, поколенията се сменят. България е малка държава и така иначе чакаме тези големи поколения, които сме имали в миналото,
В момента има смяна на поколенията. Чакаме. Скъпи приятели, това ще го чуете още много пъти в следващите 4 години. Те така и хърватите са си чакали шанса да станат втори в света. Това е. Преди конгреса излязоха много интересни разследвания в сайта Bird.bg. Боби Михайлов обявява, че новата национална футболна база е струвала 10 милиона евро, от които 9,5 милиона евро са дошли от УЕФА. Виждаме от документи обаче, че общата преведена сума не е 9.5 милиона евро, а по-скоро 11.5 евро. Пълната статия оставям в описанието на клипа. Един въпрос, който може да ви се стори личен, но с оглед на това, че президентът на БФС е публична длъжност, да. Ние знаем каква е заплатата на президента, на премиера. Колко взимате вие? Те са държавни служители. И аз не ви питам вас колко взимате. Със сигурност никой не работи безплатно. Ние сме богат народ, обаче какво ни засяга някаква липса там на 2 милиона евро? Аре, моля ви, голяма работа, балхани ухапала. Не работа без пари, със сигурност и дия много по-малко от треньори и от всичко, така че... Защо сте ме правили идиот той мен? Нека да хвърлим много бърз поглед към хората, които подкрепят управлението на... вечно невинния Боби. Венци Стефанов, съосновател на СИК. За по-младите зрители, които не са наясно, СИК е българска престъпна група, занимаваща се с трафик на наркотици, контрабанда, изнудвания, корупция и други филантропни инициативи. Аз искам да кажа пред вас, журналистите. Сред ръководителите на тази 90-тарска групировка са Маджо, Маргините, само чисти души. Момини сълзици. Женчо. Друга гордост на чичовенци. Случай от тази година, скромното бе на чичовенци се нарежда на опашките на кулата, не обаче за леки коли, а на опашките за камиони, съответно граничарите го пускат много по-бързо. Защото той нищо друго не може. Всички сме равни пред закона и опашките. Чичовенци е малко по-равен. Допускам обаче, че някоя девица му е раждала в колата и той бързал да може да й помогне на време да не й изтекат водите. Не вярвам той да се прережда, защото се мисли за недосегаен. То просто не е негов стил. На 6 април 2004 година отвличат сина му. Следа от 23-годишния Димитър Стефанов няма и до ден днешен. Ей, тези лоши неща обаче само на мирни и на добри хора се случват. Няма да отварям дума и за обращалките на Славия, че просто няма ми стигне клипа. Данчо Лечков, велик футболист, но има фетиш към цветни 90-тарски ризи, с което често го оприличават на вълнист папагал по медиите. Разбирам го напълно обаче, в джунглите обрасли нашите стадиони е добре да се различаваш, за да не те отстрелят като дивеч. Но не това е важното. През април 2010 срещу него е образувано досъдебно производство. Разследване за злоупотреба със служебно положение като кмет на Сливен. През 2013, разбира се, е оправдан. Те и убиеца на Милен Цветков преди един месец го пуснаха под домашен арест, така че имам някакви много малки резерви към нашата съдебна система. От 2011 до 2019 е в Общинския съвет на Сливен, където сменя, забележете, три партии. До 2015 в ГЕРБ, до 2019 в Движение Обединени Региони и през 2019 става част от Нова Алтернатива. Всичко отдо. Спокойно, възможности много, има още 45 партии поне. Сливенци обаче да пишат в коментарите как е бил градът по време на управление на Лечков. Ако е цъфтяло в бурен икономически прогрес, поднасям своите извинения. Емил Костадинов, велик футболист, но през 2003-та шокира частта от българите, която може да чете на български. Гостува в шоуто на Слави и пише в култовата книга «Бади такъв какъвто си би и не забравя откъде си тръгнал». Няма запитайки, няма нов ред. Нищо няма. Граматиката врата в полето. За три думички поредни имаме три правописни грешки. Такава успеваемост и по махалите нямат батко 9 думи 5 грешки. Леко, леко ми идва неграмотен. Бъди такъв какъвто си бил и не забравяй откъде заедно е му си тръгнал. Виж, ако си искал да кажеш, че е хубаво да си би, това е друго. Бъди такъв какъвто си би. Само респект и поклони за най-великия гол в историята на българския футбол. Ама стига бе, маняци. Гладни да сте, жадни да сте, разбирам. 16 години сте се окопали като дърти комунисти на тия постове и ги стискате с цената на всичко. Лява ръка, десен джоб, дясна ръка, ляв джоб. Аман. Ето това са хората, които управляват футбола ни 16 години. Всичко това са факти. Маняци, ще се радвам да подкрепите свободното блогърско слово на България с един хубав абонамент. Цъкайки subscribe на канала Чефо, вие ставате съучастници в създаването на ето такива клипове. Задължително служете и към банката, за да може моите клипове
клипове да достигат първи до вас. Моят труд не би имал смисъл, ако не беше подкрепата ви до този момент. Благодаря, признателен съм. И какво стана на конгреса? Я да видим сега. Минавам през най-важните точки на случилото се. На първо място, делегатите на конгреса, разбира се, просто, че ще са настанени в 5 звездни хотели, за да може все пак мозъците им да уврат в лукс. В 3 или 4 звездни хотели има някаква вероятност да не им хареса управлението и да вземат да пуснат грешната бюлетина. Същата вечер делегатите са били прикоткани на официална вечеря. Да не вземат да заспят гладни и да се събудят не в настроение за конгрес. Снимки в социалните мрежи показват страхотна близост между част от старото ново ръководство на БФС, заедно с уж независимите делегати. И не само те са с нея. Вчера в самия НДК много хора, които бяха там, искат да се снимат с нея. Все още. Това не вижда нищо нередно. Въпросът е дали трябва да има такава близост и дали тя трябва да се изразява публично, когато говорим за конгрес, който би трябвало да избере. Кое е публичното? Аз не съм дошъл с тази снимка. Ви, примерно, някой ви е пратил услужливо. В социалните мрежи да се разпространява, господин Нещо. А кое е устав ли, морал ли, кое ме забранява да се виждам с тези хора? Аз както, се спрях на думата морал. Да, и аз виждам точно морално, защото в крайна сметка тези хора постоянно, когато са имали нужда, аз съм бил на среща, за какъвто и да имат проблем. Просто си представям Дан Чулечков как е минал да завие всеки делегат във всеки хотел и да ги целуне по буската за лека нощ. Второ, водещ на конгреса е бившият депутат от ДПС Камен Костадинов. Случайност! Госпожо Бенатова, нямам никакви съмнения в личните качества на господин Певски, в желанието му, в подготовката му и в качеството му да свърши работа, за която вчера беше избран. Господин Певски беше 4 години заместник-министър. И аз не чух нито един аргумент от хората, които се справяха срещу него, които да кажат, че той като заместник-министър е бил неподготвен, че е провалил дадена политика, че е бил крадлив, че е бил мързелив, че е корумпиран. Напротив, много хора, с които съм разговарял от вчера насам, които са работили с господин Певски, казват, това е един изключително работен човек. Абе, само хубави хора, бе! Ти направо ти да ги разпрегръщаш. Както сочат архивите, наш Боби не вижда нищо лошо в подкрепата от ДПС през 2008 година. Боби обаче забавя, но не забравя. Строежът на националната футболна база години по-късно е поверен на фирмата Водстрой, свързвана с Делян Пеевски. Ма само наши хора! Само наши хора! Трето, охраната се осигури от Делтагард, които на миналогодишните протести от юли месец сложиха полицейски униформи и се въобразиха на редови полицаи. Много приятни момчета. Винаги поздравяват. Бербатов като по чудо беше пуснат вътре и нямаше нужда да разбира за събитията от телевизор пред залата, както кандидати други години. За справка, първият ми клип. Другите двама претенденти за поста, Любопенев и Ивайло Дражев, не бяха допуснати до конгреса. Абе, аз съм дошъл с редовни документи на член на БФС. Първи регистриран и те не ма допускат. Журналистите обаче не са имали този късмет и са били настанени в друга зала, където са им пускали картина от събитието, обаче без звук. Само картинки да гледат като на детска книжка за отцветяване. Щабът на Бербатов не са имали представители за броенето на бюлетините. Абе, изобщо избори с повече от един кандидат са страшна бъркотия. Представители на 20 клуба от Благоевградско не са допуснати до конгреса. Как пък точно от Благоевградско? Случайност. Затова от щаба на Бербатов са се досетили и сами два дни по-рано. Прави се опит делегати на определени клубове, които наистина са отявлени критици на ръководството, да не бъдат допуснати до конгреса. Нататък е ясно, Съюз нерушима и Республик свободна ех. 241 гласа за Боби Михайлов, 230 за Бербо. За балотаж нужни 242. 241 от 242. Един глас не достига на Бербатов. Не, случайност. Разбира се, че Бербатов ще обжалва, нещата ще се точат още известно време. Може би някои неща, казани в клипа, няма да са актуални в момент на неговото излъчване. Ситуацията е динамична. Малко ми е тъжно обаче, че такива национални герои като Лечков, Костадинов, Михайлов, Барбари, Сираков, по мое скромно мнение, са се вкопчили в този кокъл и няма пускане, бе, братко. Ма до един на хранилката. Ядене, няма спирка. Това нещо, властта е страшно. Няма капка свян, няма, абе, понаправих си схемите, дай малко пък да се отдръпна, стига ми толкова. Аз наистина не знам как вие спите с толкова много народна любов. Как вие, господин Михайлов, заспивате вечер, когато знаете, че цял народ, ама цял народ ви псува на майка, където и да се появите. Без, разбира се, нашите хора. Аз на ваше място щях да ходя не с червен конец, а с червен колан. Карма има. Душици.
карма има. Много ми се ще да не съм прав и монетата да има две страни. Много ми се ще да бъркам за всичко в този клип. Как всичко е просто едно лошо стечение на обстоятелствата. Ако е така, аз ще поднеса своите искрени извинения на засегнатите страни. Обаче, братя и сестри, мога да заключа едно. В тази работа няма сини, няма червени, няма Левски, няма ЦСКА. Всички сме в КНФ-а. Гледайте избора за президент на БФС, мислете си за парламентарните избори. Ако клипът ви е харесал, цъкнете един лайк на видеото, за да може да победим заедно алгоритъма на YouTube и да гледате такива видеа по-често от пранкове и чаленджи. За колаборации и сътрудничество пишете на chefroma@gmail.com. Без спонсори всеки пишман инфлуенсър гладен ще стои, ей. А ако просто се кефите на това, което виждате, можете да станете мой абонат в Patreon с сума близка до вашето сърце. Създаването на клипове е скъпо удоволствие, но никога няма да ви карам на сила да давате пари за нещо. Всичко ще продължава да достига до вас безплатно. Patreon, само ако ви е кеф. Господ да пази БФС. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!